Мебелна къща Нови предлага всичко за вашето обзавеждане с нови технологии и европейски стандарти. Спални, кухни, детски стаи, секции, маси и столове, стандартни мебелни изделия по каталог със срок на изработка до 1 седмица. Мебели по проект с размери на клиента и срок на изработка до 30 дни. Доставка и монтаж до вашия дом и всяка точка на България. Мебелна къща Нови. Изберете българското. Очаквайте скоро и нов магазин в село Харлец. Атом Енергоремонт. Инженерингова, проектантска, инвестиционна дейност. Ремонти, монтажи, демонтажи на енергетично оборудване. Анализ и диагностика на материали, машини, агрегати и съоръжения. Атом Енергоремонт. Високотехнологична база, опитни хора. В 18 часа на 25 октомври вие сте с извънредната емисия новини на Виж ТВ. До 17 часа избирателната активност в община Козлодуй е 45,2%. До следобедните часове в секции с номера 10, 11 и 15 избирателната активност беше около 30%, като единствено в 15-та секция в болницата тя беше 50%. Каква е избирателната активност малко след 17 часа, вижте в следващия репортаж. Изборният ден за секцията в професионална гимназия по ядрена енергетика Игор Курчатов започна с около 18%, като около 15 часа вече беше достигнала 30%. Късния следобед към 17 часа тя се покачи с 2%, или от общо 912 души, имащи право на глас, 330 са упражнили своя вод. По подобен начин започна и денят в детска градина Звънче, като в първите часове от гласуването 180 души бяха пуснали бюлетини, а броят им до 17 часа нарасна на 370 души. Общо правото да упражнят вода си в Звънче имат 996 гласоподавателя. Избирателната активност в сформираната секция в болницата преди обедните часове бе ниска. От 10 души, имащи право на вод, бяха гласували 2, а към момента бройката им е 5. Проблеми в секциите нямаше. До 17 часа над 1520 души са упражнили правото си на глас и в секциите, намиращи се в централната градска част. В СИК номер 3 в СОУ Свети Кирил и Методи правото си на вод са упражнили 240 от 488 избиратели. В ОДЗ Радост, където се намира СИК номер 4, избирателната активност е около 40%. В СИК номер 7 в ЦДГ Слънчица гласувалите до 17 часа са 340 души или 45% от имащите право на глас. 325 избиратели пък са стигнали до урните в СИК номер 8 в СОУ Свети Кирил и Методи, където гласуват 846 души. Избирателната активност в секция номер 9, която също е в училището, е 42%. Във всички секции изборният ден протича нормално, като няма големи опашки пред избирателните секции. 3 сигнала за нарушаване на изборните правила са постъпили в Общинската избирателна комисия. Един от тях е за една от секциите в Харлец, тази с номер 17, и касае съмнение за двойно гласуване. Там един от гласоподавателите е излязъл от тъмната стаичка и е заявил, че са му дали само бюлетина за общински съветници и такава за референдума, като не е получил тази за кмет на селото и за общински кмет. Членовете на 7-членната СИК не били сигурни дали са му дали всички документи за гласуване и за това решили да се дадат на избирателя бюлетини за избор на общински и за селски кмет. Като изляза втория път от тъмната стаичка, човекът се сетил, че може да е пъхнал някой от бюлетините за местна власт в плика за референдума. Всъщност тук проблемът е в членовете на СИК, които незабавно е трябвало да поискат съдействие и да проучат какъв е случая. Той е описан в протокол, така че в края на изборния ден да се установи имало ли е двойно гласуване
данни от избирателя по броя на намерените бюлетини в урните и по отрязъците от изборните книжа. Вотът обаче няма как да не бъде зачетен, тъй като бюлетините в урната са анонимни и не може да се установи коя от тях би била невалидна. По указания на ЦИК пък, в случай, че в урната за референдума бъдат намерени бюлетини за местна власт, те трябва да се прибавят към резултата за местна власт, но след като се прецени дали вотът е действителен. По всяка вероятност ще се наложи удължаване на изборния ден, смятат от секционните избирателни комисии в Бутан, където гласуването върви бавно и се оформят опашки от чакащи да упражнят правото си на глас. Към 16 часа в СИК номер 23 в селото са гласували 339 от 618 имащи право на глас. В СИК 24 вод са пуснали 325 от общо 809 избиратели, а в 25-та секция са гласували 370 от 887 избиратели. Изборният ден в Бутан протича сравнително нормално, като се изключат опашките от чакащи пред изборните помещения хора. По около 20-30 души стоят пред секциите, докато им дойде ред да влязат в тъмните стаички. Сайтовете на ЦИК, ГРАО и МВР се сринаха в изборния ден, като това доведе до затруднения за гражданите, които няма как да проверят онлайн в кои секции ще гласуват. От изборната администрация пък обявиха, че са затруднени да обявят междинните данни за избирателната активност. Сайтовете и на общинските избирателни комисии цял ден не работят и няма достъп до никакви данни от тях. Директорът на държавна фирма Информационно обслужване Михаил Константинов каза, че има масирана хакерска атака от противници на електронното гласуване и ентусиазирани хакери срещу сайта на Централната избирателна комисия. Информирани са службите за злонамерена атака, каза още Константинов. Той допълни по-рано днес, че сайтът на ЦИК търпи временни сривове, но очаква скоро да бъде стабилно включен. Малко по-рано обаче от самата комисия обясниха проблемите на сайта с засиления трафик към него. Според обясненията на директора, срива в системите точно днес бил масирана атака от България чужбина, която обаче била овладяна. По думите му случаят няма отношение към изборния резултат, защото при обработката на резултатите от страна на информационно обслужване не се използва интернет. Заради технически проблеми днес не бяха възможни никакви справки от страниците на ЦИК и на общинските избирателни комисии. Нито пък беше възможен достъпа до решения и други документи. Изборната активност пък се проследяваше на база данните, подадени от секционните избирателни комисии. Гласуваха ли гражданите и кой за какво, вижте в следващата анкета, която направихме с оператора Александър Саркизов. Гласува ли днес? Не съм. Не мисля да гласувам. Не, имаше много хора. А мислите ли по-късно да гласувате? Не. Гласувахте ли и за какво гласувахте? За голямата демокрация гласувах аз. И ще чакам след изборите да видим кой ще спечели и тогава ще продължаваме направо. За най-кадърния да бъде, най-младия, най-опитния, най-подходящия. Ето за такъв сме гласували днеска. Баба не разбира да отговаря на тия работи. Питайте други баба, които разбират. Няма да гласувам. Защо? Защото, не знам, не искам. Разбира се, как може ние да не гласуваме. Ние сме най-важните хора, които трябва да дадем инициативата за другите. Винаги трябва да гласуваме почти първи. Така протича изборния ден до този час. Нашите екипи ще продължат да следят обстановката в СИК-овете и Общинската избирателна комисия. Очаквайте и следващите ни емисии, за да разберете как приключи изборния ден и какви са резултатите от изборите за кметове и общински съветници и националния референдум. Мебелна къща Нови предлага всичко за вашето обзавеждане с нови технологии и европейски стандарти. Спални, кухни, детски стаи, секции, маси и столове, стандартни мебелни изделия по каталог със срок на изработка до 1 седмица. Мебели по проект с размери на клиента и срок на изработка до 30 дни.
Доставка и монтаж до вашия дом и всяка точка на България. Мебелна къща Нови. Изберете българското. Очаквайте скоро и нов магазин в село Харлец. Атом Енергоремонт. Инженерингова, проектантска, инвестиционна дейност. Ремонти, монтажи, демонтажи на енергетично оборудване. Анализ и диагностика на материали, машини, агрегати и съоръжения. Атом Енергоремонт. Високотехнологична база, опитни хора.